това да ми си от голямо бяг, които съм хванил един магазин. Тайгърка. Да, той гори в много дали. Павигон е дадната сол. Има блок, който направо се купали целия. Идват, чува се. Той е сгорял всичко, те да дойдат. То с това мелизе. Не. И аз така си мисля, тя втора кола трябва. Това са, защото зелената вода не просто. Това умрял Маркуш, това ще ги излепъде. Това е големи. Те трябваше да точно една кола. Ма те почакаха как на децата, бе. Да, и аз това се чува. Оле, това са някакво брат. Кое? Идеята ли това продължавате повече да боли? Ами това не може да е от всички страни този човек. Това е сам. Абсолютно, идеята това, което трябва да се увеличава. Те и крана. И никой не бъде болест. И много го изгасят къде. Ще го изгасят, ама... Дали се страховам това, Ванка? Те се сетиха. Ванка, с колко са? Бяха ли хората? Да. Каква вода, бе? Как вода, бе, човек? Ей, вътре има разни съставки, такива типа вода. Гледай как гонят колата, бе. Гледай как гонят колата, там чак му се карат на нея. И чак го бутат. Ало, гледай момче, излезе се разправя, просто е човек. Идеален е човек. Ти как мислиш, че тук се направи?
в общината мисля, че не са прикупили да разрешат. Точно за една минута. Обаче българското знаме не плавва. Не е го там отгоре. Трябва да спаси знамето, човек. Това е честта на България. Ахон българ. Ахон. И отгоре с блока да пред кофе с вода, бе. То как ли знае, вътре момче. Той другия влиза. То до сега пада там да го е нещо, той влиза. Не, отгоре от тавана падат някакви панели, човек. Абе, тук тайгър изгоря. Не вкарате ли на скоро? Не знам. Даже и аз свънях тогава. Ще се убият после. По стена. Ей, виж му това такова. Взимат вода от комуникация. Е там, не виж, че забиха едно в земята. То в Америка има такива навсякъде, бе. Да. За първ път виждам това, човек. Тя си ти втората. Тя ще е руска, помощна. Да, чисто нова. Да. Ето, сега ще видиш какво прави гаските, момче. С това ще го сравня. Стая, руска. Сега ще видиш това като пръсте, момче, какво става. Почти го загаси. Ало. Да, бе, сега ви се запали. Дай го покрило, ти да изтърниш. Да, покрило. Всичко отиде, момче. Те ставаха 4 страни. От скарите, да. За 112, да. Ей, как ми прочети. Има ли го връчение някакви? Те случили мало, ма... Защото и бъде да ви Тя е втората. Бе готово как вам ходил, момче. Това, ако тия хора трябва да си отидеш. Да, си боли става. Дали има застраховка? Ама да, пияна, човек, да, пияна, после си пил. Няма как вътре като си с така пластмаса. вътре, докато падат всички тия... Аз бях примерно. Ти си няма дишване, да кажа, заблекат. Новите коли има ли някакво страх? Изкуствено дишане от там, това да не правиш. Знаеш, някой вика, има ли някой вика? Аз. Чули когато викам от детски води да се подложи. Тя няма чуе там. Дай, че си ще